Сега сме пред модел падащо легло с ос на падане по дългата страна. Характерно в тази комбинация, че имаме гардероб, който има врати с плавно прибиране, и много важно при тези легла е, че имаме заключващ механизъм, който трябва да се отключи и после това автоматично при пускането на леглото си пада. Но той трябва да се отключи при дигането, защото в този вариант, ако някой спи от вътрешната страна, леглото ще го сгъва. В случая собственичката е предпочела крак, който е неподвижна полица, като различна естетика. Предпочела е и седалните възглавници да се отстраняват, да се махат, за да спи на по-ниско легло. Ние винаги се съобразяваме с индивидуалните предпочитания на хората, защото те живеят своя живот, а не нашия. Макар че това са две допълнителни движения за седалните възглавници. В другия случай леглото пада над седалните възглавници и се спи по-нависоко. Също така, тя е предпочела и две ракли, тъй като апартаментът е малък и няма много място за багаж, въпреки че вие знаете, който има падащо легло, повече никога не си поправи кревата.